Мяу, мяу, бе! Да се усмихва ли? Много поздрави на всички фенове. Някой да ме разгладя. Как да се за тебе? Може една там. Къде е скрил уиските? Кажа. Кажи едно здраве на колегите от България. Здравей! Ако има някой на събора, защото ми заструва, че няма да има никой. Това ще го кача. Ето го. А так клип е? Клип е, да. Като е клип, направи така. Ето ще го Приближи тук. Колко години? Бърши, да. Колко годинки? Само 12 пише, не знам. Доказваме. Не съм го писал, аз не знам колко пише. На здраве. Айде, на здраве. Само аз ще пия, някой с някой друго ще, няма да извади. Оператора? Оператора ми, айде, ще се смия тук по това. Айде, май. Стигаде! Ще го изтрия. Гадя. Задница, много харесва да сме задница, ама защо ме се обуства? Хубави очи да снима. Моля се, не обирдай ме. Е хубаво да ви дай да се стига. Жена, аз не те имах за толкова срамежлива. Аз съм срамежлива, гледай, свърви с цяла. Дори съм изгоряла малко да не видиш.